песните. Ние сме войници и Пролет иде веч. Браво! Хубавичко да ни поздравиш за празника, мило дете. Щастливо и усмихнато си ти. Готово ли си вече? Да. Моля, музика. Браво! И хубавата пролетна песничка също ще ни изпееш така добре, нали? Да, много си сладка, добричка, усмихната и Пролет идва веч отново в изпълнение на 4-годишната Биляна Михова. Браво! Браво, Биляна! Айде сега, след малко пак ще... И така, продължаваме